Bonjour, je t'adore, c'est aujourd'hui et toujours, maman, how about me? Allez, 1, 2, 3, 4, give me some more of that. 5, 6, 7, 8, I think that you really je t'adore, je t'adore, je t'adore. S'il vous plaît, je voudrais aujourd'hui. Qu'est-ce que c'est? What'd you say about me? And it's 1, 2, 3, 4, give me some more of that. 5, 6, 7, 8, I think that you really je t'adore, je t'adore, je t'adore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Écoutez et répétez, je t'adore. Écoutez et répétez, je t'adore. And it's 1, 2, 3, 4, give me some more of that. 5, 6, 7, 8, I think that you really je t'adore, je t'adore, je t'adore. And it's 5, 6, 7, 8, I think that you're really sweet. 1, 2, 3, 4, je t'adore, je t'adore. I won't be ignored. Здравейте, аз се казвам Николай, това са Клео и Дейзи. По-тъмничката е Клео, а по-шарената Дейзи. Спасих ги, когато бяха на около 2 седмици, а сега вече са на около 3 месеца с една сложена ваксинка и една предстояща съвсем скоро. Много спешно търся доми на двете, защото след месец заминавам за магистратура в Дания, където няма да имам условия за гледането им. Знаех за това още когато ги приютих, но не можех да ги изоставя там, където ги намерих. Моля ви, ако не сте способни да приютите някой от моите госпожици, споделете това видео с приятели. Като символичен принос на благодарност ще снабдя всеки евентуален осиновител с хубава котешка храна за 30 лева. Оставил съм телефона и имейл адреса си за връзка под видеото.